аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играме What the Heck Dude и продължаваме. Така, стигнахме до Goodbye Bro. Ами да започваме, разбрах, че могат да се вземат разни неща. Ама не знам с това. С кои контроли? What the fuck, то нищо не пише. Леле, на гробището сме. Оле. Влизам в гроба. Всички тъжат. Чайца. Не мога да скоча долу. Какво направих, бе? Добре, аз не виждам обаче как мога да се вземе някакво оръжие. Поне не виждам абсолютно никъде оръжие. Затова директно ви върхлитам. Туф! Бой! Аз арън. Така, ау. Бийте се! Бийте се! Стигаме, Рита! Ох, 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 ох! Турската песничка е пусната! Е как бас Рита пръв? Ох, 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 наранявате ме! Това не е добре! Нати една! Нати още една! Ох, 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 ама Рита бе! Един умря. Поне труповете в гроба ги пращайте. А, не! Ох, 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 ох. Фак, бъгнах са! Ау, как ме излепи! Ох, шута по-бързо иде! Кой се оригна? Ей! Шимпанзета такива! Оле, бъгнах се! А, то спадна! Колко тъжно! Ау! Сине, ти ли? Не дей! Какво на тоз, бе? Баси жута ми наби. Вижте ги на колко малко са. Горкичките те само да ги ритна и умират. Добре, почти де. Той хвърли боба. Да, сега я ще го хвърля след малко. Не! Ау! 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 Ау, не! Не! Защо? Арар! Помощ! Добре, ама отзелиха, а хвърлих боба. Добре, изтепаха се! Паси машината! Направо ги направих на пух и прах тука. Какво стана са? Тък лайф. Да разкарам телефона, не знам дали има усмущения. Broken car. Призъм Neverhood. Почваме със следващото ниво. Добре, да пробвам различните копчета, да се опитам да взема нещо от земята. Не. Не бава да вземе. В принципно би трябвало да взима по някакъв начин. Поне гледах в интернет, че хората са с различни неща в ръката. Ама нещо абсолютно никой бутон не ще да ми вземе. Ами какво тако, ние ще бием с голи ръце. Моля го щупа това. Не. Ох, фак. Не го оцелих, стойте. Ето от тука. Тък глайв. А брат. Нати! Потече му! А така, бита са! Да пръска кръв! Леле мале! Снегърската музика! Дано няма копирайт само за това! Плиз! Леле, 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 леле! Пак! Те ни щупите главата, ей! Мале, какви са тия
нереални басове, бе. То тресе цялата земя. Баси. Сила на вибрация 6,1 по скалата на Рихтер. Оу, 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 оу. Какво аз те ударих първи, бе? Да, то аз удрям и не мога го ударя, баси бъгащината. А те половината умряха. Ох, целувка, брат. Ой, какъв шут. Ох, и на мене ми го набиха обаче. Абе, то пич умрял обаче ходи. А, не умрял. Умрял е, умрял е вече. Е, те всичките вече са на малко. Айде, умирайте! Шибайте се! Давайте! Оп, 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 оп! Тупалка! Ох, ама и на мене ми я набиха тази тупалка. Аз малко рискувам сега. Уау, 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 лунната походка! На ти, бе! Ох, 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 ох! Ау! А той е жив, бе! Как си жив, бе? Брато! Yes, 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 yes! Не знам как. Баси бруталната песен. Така. Романтик. Колко ли ще бъде романтично? Коя е жената? Това с розовото. Натима! Защо не умират? Умрете, бе! What the fuck? Тие какви са, бе? Какво трябва ви направя, за да умрете, бе? Извънземни! Не! What? Ама се уригват иначе. Добре. Аз съм пас. Брат ми! Знаеш какво? Май най-добре ще е да ви... избутам във водата. Нямам идея. Чай са. Ела, сине! Ела! Ела да поплуваме с тебе! Аз ще правя после жената. И стой! Няма да косвай! Няма да косвай, казах! Айде! Потъваш! Потъваш, потъваш! А той прави лудата походка, окей, брат. Чай са. Ела с тебе в курето да си поиграем. Върви, бе! Марсол такъв! Ей, не цяпай морето с кръв, ще ги зарази с пин! Чай са! Брат, къде изчезна? Абе, геро, по-нисък ли ми е? What the fuck? What the fuck? Damn! Фак! Айде, потъвай! Колко е хубав светът! Нямам думи! Останахме насаме! Ела ми сега! Бъгна ми се кръвта!
О, колко яко! Добре, оправи се. Не, не се оправя. Фак. Ева тука ще те шибам. Ама не могат да умрат. Нивото е пребано. Аз сега какво да направя? Я ви. Моля да продължа нататък. Локт! Защо? Я да пробвам дали не е било бъгнато нещо. Малко не ми се вярва. Май си така самото ниво. Невъзможно. Добре, кой от двамата трябва да шибам първи? А! Е, сега ме забиха! Шибание! Ох, ама жената не... Ой, къв шут ми наби! Ама тя ми пие шут от тази лача, аз не мога! А така мъж! А така! Бой по жената! Бой като не слуша! Бой! А така! Бийте се, бийте, сега ще гледам. Каква напрегната битка, дами и господа! Тя ти помогна, че жената е коварно същество. Трябва да се внимава. Ей, не успях да оцеля. Браво е, брат! Е, сега ние ли ще бием, а? Ела ми бе, тофлек! На ти! Яш сирене! И кашкавал! И магдарос! И умирай! Оу е! Бабай, бро! Извършта глай в музиката. Офис! Реструма! Не мога да ви затворя добре. Кой се оригна? Вижда ли се? Не. На ти бе! Айде бой! Добре, тука съм малко бързо ще свърши. Защо няма музика? Защо няма пак нещо надъхващо се такова? Малко Snoop нещо тъглайвче. Мушкам се между двамата. Така, знаете какво? Най-добрата идея по принцип да движа назад, обаче как да се обърна? Задна. Защо ли задната е най-добрата? Защото мога да ги шивам по всяко време. Ето казах ви, просто спирам и шибам. Сега чакам да дойдат само. На ти бе! И пак потегам назад. О, живота върви назад. Оу, ея. О, тоскъв пшут ми да би само. Но ми се бави героя с тия шамари обаче. Кой се смее като умрял, бе? А, фак. Тия бъгове не ми харесват обаче. Той ще ме щупат някой път. Ла-ла-ла. Оу-оу. По-лека, брат. А те са деца. Някой да ми дойде? Добре, бийте се, убийте се, избийте се, каквото искате правите. Ама те нещо... Ело, тук бегай. Аз тук само ви довършвам. Те сами ще се довършат. Ужас. Уроди! Уроди! Вандали такива! И сега! Бъгна? Аааа! Той ме бие! На ти бе! Умирай! И това беше май, нали? Превъртяхме играта. Има ли други нива? Не ми се вярва. Май дюти. Няма, пичове! Минахме всичките нива! Ако пуснат нови, обещавам да направя друг епизод на играта. Надявам се да ви е харесала. Ако е така, мога да щупите лайк бутона, да оставите ви коментар и да се абонирате за моя канал, за да намисите всеки ден. Освен това, не забравяйте, линк към всички ми социални мрежи може да намерите до описанието и боли, че гледахте. Бай-бай!